Сама от Съединените американски щати. Тук са трима американци. Джастин Уокър, Айзая Янки, на четвърти пост е канадеца Ерън Браун, първи отбор на Китай. Шауей, Джен, Бинтян Су и Паймън Джан на последен пост. MVP с Ендрю Фишер първи пост, Джулиан Форд втори, Смит на трети и Леви на четвърти. Полша, Дариуш Куц, Совимовски, Крински и Гжешковяк. И Хонг-Конг на девета пътека. Би трябвало спорът тук да бъде между ямайския отбор MVP и смесения тим, като дори при положение, че става дума за добре познат спринтьорски куп в лицето на MVP, много повече синхрон трябва да има в тази четворка. Предаването е най-важното нещо в една щафета 4 по 100 метра. Предимство веднага виждаме Фишер добре предаден на Форд. Ямайците са на първа позиция. Сега Форд към Смит. Ерън Браун беше участник в Б-финал на 100 метра по-рано и спечели с 10-16. Тук Китай в момента на първа позиция, добро бягане на Паймън Джан и проблеми накрая за Леви. Ето, че Китай печели с 38-71. Най-слабият пост за MVP беше последният. Леви накрая дори може би получи някаква травма. 38-85, същото време за смесения отбор, за който на последен пост бяга Ерън Браун. Разочароваха поляците, защото обикновено те имат много тренирана щафета. А сега чак пето място и то резултатът е фрапантен, 39-49. Последното предаване и съответно проблемите на Леви на последен пост за Ямайка. Времето не е нещо особено, 38-71. И като имаме предвид, че на последните два поста бяха двамата най-бързи китайци, а и прогреса, който Китай показва по принцип на всички атлетически дисциплини, но в скоковете и в спринта това е така най-значимо. Няма нищо очудващо, че Китай успя да се справи с отбора на MVP с слаб последен пост. Нека да уточним това, тъй като ямайците иначе имаха значима преднина. Почти едновременно предадоха. На последен пост най-добър беше Ерън Браун, който вече тази година има 20 секунди на 200 метра. Много добри резултати показват канадските спринтьори. Ерън Браун е трети световната ранглиста за сезона на 200 метра. Андер Деграс е 11 с 20-23. А на щафетата 4 по 100 метра канадците направиха един отличен квартет по-рано през годината на Флорида Рилейс в Гейнсвил на 2 април.